Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Божи GameBG. Днес ще играем Minecraft Survival епизод 2. Въпреки че това по едно време започнах да снимам, но не съм снимал. Тоест, мислех си, че снимам, но не снимам. И бая си поиграх и все едно, че извън кадър съм играл малко, за което съжалявам, че не съм го изключил, но просто ми се играше доста. Тук имам вече направих мина. Събрал съм и левели. Така че още правя, ще копая по тунели. Ето как съм почнала тук. Так, напреде. И така ще... я вижте. Като се надявам да намеря диаманти, нали? Надявам се, че и вие се надявате да намеря димонти. Нашите димонти. Хубави. С които се правят много неща. Много хубави неща. Но пък може и да ми се щупи кирката и ще се налага да се връщаме догоре. Което ще бъде малко притеснително. Тоест малко гадничко. Защото на Баядобок сигурно сме на 11 левел. Тоест, да. Кирчока ми скоро ще се щупи, няма да е зле да намерим диаманти за една диамантена кирка. И да, ако не забелязахте, аз съм си сменил скина. В един от епизодите, когато снима, може да се чуят гърмежите отвън, защото е малко лошо времето и има гръмотевици. Ако се чува, да съжалявам, но не мога да кажа на времето да спре. Само ако с магийки, които не съществуват. Все пак го взимам редстоун, защото по-нататък, когато си направим недър портал, мисля да... аз проснал ли съм с чудовището? Маля, колко съм прост. Пускам ги на пот, така че... да не вземе пък и да дойде някой крипър зад мен, да ми изсъска едно хубаво и да каже bye bye my friend. Тук ще... торча. Да. Казах, ще сложа 2 торча и айде, скелети. Също вие не сте видяли къщата. Довърших я. Да ти се не види грамотевицата, мислех да излизам навънка, ама. Супер. Нещо не идва. Много обичам това гравел направо. Да изкрещиш от кеф.
Почвам насама. Почвам насама. Почвам насама. Те са, ако ми падне пак грава, ще... Нема да правя лоши неща. Кирчока след малко ще умре. О, и клиповете ще няма да бъдат повече от 10-15 минути. Защото е дълга история и няма да обяснявам в момента. Освен Redstone, тук има ли друго? Ще ми се щупи. О, тук трябва да се сложи. Тъмница. Аз знаете ли какво? То пак нямам кирка, нали? В мен ли е она врата? Супер. Не. Ама... Ти сега, ако ми се спана... Кой е тук? Я, аз да осветим тук. Ето е къщата. Опс, грешно стъкло. Щупих грешното. Да, с такова... Те се викаше на това. Брадвето да чупим такова. Да ти... Так. Айде, щом съм го започнал. Аре, стига, бе. Малко и каблстон да има по тази къщата, но се не види. Не може. Това отгоре е много грозно. Ден! Ето, тук ми се изпеква желязото, намерих и малко златце. Аз имам ли си? Нямам дърво. И да, сега се връщам. И пак сме тук. Ще идем малко за дърво и мисля това да бъде клипа, защото, както казах, нали, не бива да бъде много дълъг. Защото сметката ли не беше колко беше, не знам какво беше, но просто само за 15 минутки максимум е. Това, нали, най-много макс за минути за снимане е, нали, 15, 24 дърво. Ще вземем още много. Много ми харесва спална. Знаете ли защо? Защото, нали, въградя съм от два вида дървета и просто много харесва си ми спалнчето.
направя малко кирчици. Не знам. Ще потърся на диаманти. Следващия епизод. Сега да направим кирки. 3 кирки. Да вземем това желязо. Защо се иска? Прибираме го тук. Гол да го прибираме тук. Добре. Тук долу ще бъдат, нали, опс. Така. И мисля това да бъде от епизода. Абонирайте се, нали, за канала ми. Пишете в коментарите дали искате още, нали, Minecraft Survival епизоди. И също искам да напишете дали ви кефи скина ми. Та, моя хубав скин. Да сложим броните. И да, това мисля да е от епизодчето. Ще бъде хубаво, ако се абонирате за мен. И да, чао.